Да. Все пак успях да падна. Thank you.
Баси, тук какво, каква линия избрах и аз, само аз и знам. Е, той етап го усрах тотално. Аз обърках линията на три места. Много тежко. Само това ли ще кажеш, че е много тежко? В момента мога само това да кажа. Окей, това да шо и сте изчерпателно тежко. Oh,